Преди 25 години група хора с визия и вяра в каузата за социална справедливост създават организация, която днес е символ на устойчивост, професионализъм и човечност. Националната федерация на работодателите на инвалиди извървя своя 25 годишен път. В годините на предизвикателства, след хиперинфлация, след валутен борд въвеждане, едни предприемчиви хора с смели идеи, с малки бизнеси, решиха, че е крайно необходимо да имат една обединяваща структура, която да ги представлява, да ги защитава, да се стартира една екосистема на тези социални предприемачи и по този начин беше учредена Националната федерация на работодателите на хора с увреждания. Доайенът, който постави началото на организацията, е Гочо Братанов. Със своя опит и експертиза подкрепи идеята на всички тези учредители да бъде създадена организация, която да обединява всички специализирани предприятия за хора с увреждания и да подпомага тези предприятия както с действия представителни защитни функции, така и с методически указания в тяхното развитие. Първите години най-важното за нас беше да разширяваме нашето членство, да имаме позициите в представителството и защитата на нашите членове. Активно участвахме в работата на Националния съвет на хората с увреждания към Министерски съвет, чрез Националното сдружение на работодателите на хора с увреждания. Организацията беше изключително важно да се заяви като защитна и представителна организация, която да може да осигури икономическата и данъчна среда за тези нови стопански субекти от социалната икономика. От първите си години НФРИ работи активно за подобряване на националното законодателство и създаване на политики за заетост на хората с увреждания. Федерацията участва в работата по Националната стратегия за равни възможности, в реформите по Закона за хората с увреждания и в развитието на социалната икономика у нас. Има основен принос и по дългосрочната стратегия за заетостта на хората с увреждания в България 2011-2020 година. С годините НФРИ се превръща в мост между държавата, бизнеса и хората. Към настоящият момент Федерацията обединява над 70 малки бизнеси и общински предприятия за хора с увреждания, които през всичките години дават устойчиви работни места. Аз работя във фирма Лозана от 2014 година. Работя главач в работа. Работя като хигиенист. При постъпване на работа при нас всичките хора с увреждане преминават задължително през обучение и винаги имат наставник, който работи заедно с тях. Хората с увреждания, които работят при нас, е характерно, че работят в смесени колективи с здрави хора. Здравите хора може да ги насочват какво да вършат и по този начин се справят с поетите задължения. Набираме хората с увреждания чрез обяви за работа в интернет пространство. Хората с увреждания са много лоялни към другите си колеги, оценяват, че те ги обучават, радват се, че идват на работа и че са ангажирани с работа. Моето име е Цветлина Евлинова и работя от туристическа агенция Global Tour. Работя в тази компания вече от 3 месеца и се чувствам идеално. Колективът е страхотен, шефът е страхотен и ме приеха с добро настроение и доста приятелски. Чувствам се прекрасно. Всеки, който работи в нашата фирма, съм щастлив. Обожавам работата си, обичам много да пътувам. Аз толкова съм свикнал вече навънка, че като стоя примерно 1-2 часа в офиса и примерно сгъвам един пакет брошури и отивам навънка, дори да е лошо времето. В смисъл, по-ми е добре навънка, основно на Сердика там, долу-горе. Около този район раздавам и основно там се стоя, нали? На входа на метростанцията. Започнах тук работа от 2015. Доста добре се разбираме, имаме добри взаимоотношения с всички офиси в
всички колеги в офисите? Работим в най-бедния район на Европейския съюз. Това е северозападна България, град Криводол, едно малко населено място, където обаче проявяваме своята социална отговорност и се радваме, че местната общност ни подкрепя и работим с млади хора, включително хора с увреждания. Сътрудничеството и доверието са ключът към успеха, защото заедно можем повече. Последните 14 години с тях заедно имаме едно невероятно сътрудничество. Имаме прекрасни взаимоотношения с всички колеги от Федерацията. Винаги разчитаме взаимно един на друг и се поддържаме във всяко едно отношение. Не трябва да се страхуваме от хората с увреждания. Те могат много и искат да го покажат. Затова нека се подкрепяме и да си даваме тази възможност за по-добра България. Стартирахме и своята международна дейност. Първите стъпки бяха с различни международни европейски проекти, както и с участието в Европейският форум за хората с увреждания, чрез участието ни в Националния съвет на хората с увреждания в България. Ресурсите на Европейския форум на хората с увреждания, на Европейската асоциация на доставчици за хора с увреждания. За 25 години НФРИ постига много. Организира национални и европейски форуми, става съосновател на ключови инициативи за социално предприемачество и се превръща в част от европейската мрежа DWISE. С проекти и обучения Федерацията подкрепя модернизацията, дигитализацията и иновациите в социалната икономика. И днес НФРИ продължава да бъде двигател на промяната. Други проекти, които през годините управлявахме и бяха значими за нашата организация, както и въобще за политиките за хората с увреждания в страната, са свързани с разработване на обучителна програма, която е налична на електронна платформа, както и на мобилно приложение за социално предприемачество. Успяхме в България за първи път да внедрим понятието подкрепена заетост, да влезе в Закона за насърчаване на заетостта като такава мярка за подкрепа, както и разширихме списъка на професиите с длъжността консултант за подкрепена заетост. А преди години създадохме и национален портал за работодатели. Благодарение на НФРИ ние научаваме последните новости и възможности за подкрепа на социалния бизнес в България. Освен това имаме възможност за обмяна на добри практики, обучения и сериозна подкрепа по отношение на човешките ресурси. В тази връзка бихме се радвали да споделим това и с други компании. Днес НФРИ обединява предприятия, които дават работа на стотици хора с увреждания. Те не просто произвеждат, а променят животи. С голяма благодарност към НФРИ за съвместната ни работа през последните 14 години. С благодарност към всички колеги за взаимодействието и взаимопомощта, с която работим. И с пожелание за много светлина и любов за напред и късмет и напредък. Честит юбилей! От 14 членове в самото начало към настоящият момент сме над 70. Все повече се стремим към разширяване на нашето членство и всички, които дават заетост за хора с увреждания, са добре дошли. 25 години по-късно НФРИ отстоява идеята, че трудът дава достоинство, а общността – сила. Това е пътят, по който ще вървим и занапред.